Сащо на бега Александър Томаш след контролната среща с Локомотив Пловдив завършва на 3-3. Господин Томаш, мнението ви първо да чуем за този двубой. Добра проверка, хубава проверка се получи, с динамика, голови ситуации. Това, което аз исках да видя, последните 30 метра, днес мисля, че се случи само през първото по време. По друг начин имахме идея да представляваме. Доволен съм, давахме и шанс на много от младите момчета. Неприятното е, че от 3 на 0 допуснахме 3 на 3. Тук се калява характер, воля, но вижда се, че младите момчета им трябва още доста. Това е истината. Бегой днес отбеляза 3 гола, в сравнение с официалните двубои говоря, но пък и инкасира 3. Сега пък защитата ли са ви притесненията или просто липсата на титулярната формация или как видяхте нещата в защита? Да, има неща, които не ми харесаха, но с оглед на това, че изпробвахме съвсем нови неща, опитахме, получи се до някъде, като цяло съм доволен. Това, че допуснахме 3 гола не е хубаво. Трябва да се работи, но в крайна сметка трябва да се кажем, че истината ни не се намираме в добър психологически момент в момента и това нещо също се отразява. Особено видях, когато ни отбелязаха първия гол, виждате каква е разлика. Когато ни отбелязахме гол, особено втори, виждате, няма да казвам имена, футболистите как изнасят, как се подават, така че трябва там да поработим. Паднало ли е самочувствието на момчета според вас или... Да, с оглед на резултатите през последния месец, то е видимо. Там трябва да поработим тази седмица, за да бъдем уверени в себе си, в действията, в отбора и да вярваме. Така, тази пауза казахте, че е закъсняла или идва на време, но предстои двубой с Лудогорец, двубойте с първата шестица. Амбициите ви там и какво да очакваме? На първо време трябва да вдигнем така самочувствието на отбора като цяло, не на индивидуалностите. На отбора като цяло, за да може да се противопоставяме наистина на добрите отбори, които са в първата шестица. И оттам нататък всеки един матч да вземем максимум, за да може да възвърнем увереността, която имахме преди, с притежание на топката, с обръщане фронт на атаката, така че сега ще търсим малко повече конкретика, отбелязване на голове, да излезем с чест и достоинство от тези мачове. Благодаря.